Добър вечер, дами и господа. Да. Добър вечер, господа, това е Лосо и ви предоставям втората игра от Game Over номер 3. Звездата е Леталис, както би трябвало вече да знаете. Този път противника е Аос Никхон, също познаван като Марио или Найлон или Night On или Найон или така, никой е доста мистериозен. В горния десен ъгъл имаме Никхон като жълт протус, а в средата, в ляво, е Леталис с Синтеран. Виждаме първия пилон. Виждаме провата да излиза от базата. Интересно. Надяваме се, че този път играта ще е малко по-добра. Поне аз се надявам. Картата, както виждате, е аутсайдър. Ако някой случайно не знае формата на събитието, звездата на деня играе срещу 5 различни човека. Първата игра, както видяхте, беше срещу Драшко. Втората игра, както виждате, е срещу Никхон. След това следваме аз и още двама. Виждаме доста интересно разположение на бараката от страна на Леталис. Определено не съм сигурен дали е ефективно по какъвто и да е начин, но изглежда готино. Особено по този протския симулатор, който Никхон пусна. Защо? Защото може. Защото пробките са толкова силен юнит, че хубавостта е така. И същевременно пуска сгради, без да им мигне окото. Единственото изискване за да пуснеш сграда с протус е да имаш пробка на даденото място и да имаш ресурсите за нея. Доста интересно разположение и от страна на Найхон. Може би се надява, че Леталис по-късно в играта ще направи дроп и по неволя ще си дропне вълчерите точно ето тук, между 4 сгради. Така те ще са заклещени и няма да могат да ходят да му трябват пробите. Умно наистина. Леталис чак сега скаутва. Ще го Значи няма да си изпълни това предсказание от моя страна. Значи Марио направи два сравнително бързи гейта, но интересно няма рейндж, т.е. не е пуснал, което е решение, с което не съм съгласен. Леталис си играе нормално, въпреки бърз газ. Просто прави малко повече марини от обикновено, за сметка на по-късното фактори. Виждаме едно смело SCV, което вече не е смело. И първите два драгуна излизат. И ходят към базата на Теран. Леталис пуска бункер, което е много добра идея в подобни ситуации с късното фактори, но на това място няма да е особено ефективен като че ли. Трябваше да е тук, така че да може да се пази експанда с него. А ако няма намерение да си пази експанда, може просто да ползва рампата и да не прави бункер.
за да се пази. Така, виждаме Starpod, което е интересно. И Robotics. Зависи какъв дроп ще иска да направи. Най-логичното в случая би било танкове, тъй като му трябват танкове и сич, за да се пази от драгуните, така или иначе този бункер не е достатъчен. Но ще видим. Миналата игра имаше изненади, може би тази ще има изненади. Рейнджа, чак сега бил пуснат. Вече може би е на 40%, може би 98%. Няма как да разберем. Така, Марио мина с пилон от тука. Може би за да вземе Double Gas Expansion, а може би за да скаутне. И двете решения биха били това всъщност ще се окаже... Не, просто прокси прави. Мръсната смолянска проститутка. Опа, извинете. Интересно е обаче какво ще е това прокси. Нито ще е Dark Templar, нито ще... Не знам какво може да е. Нито ще е Robotics. Просто два гейта. Интересно. Щеше да му е доста по-добре, чисто и просто да скаутне с тази проба, за да види Starpod-а. Който, между другото, направи дропшип. There's the Panda Bear guy. Не. Значи Starpod-а може би е бил за всеки случай. В случай, че му притрябва някаква сграда да блокне тука, да има Starpod. Ето, прави нещо, дропшип или рейд. Така, миналата игра Зерга имаше газ хак. Тази игра Марио има явно минерал хак, защото има 5 гейта, Robotics и прави Nexus. Всички тези минерали от една база и не повече от 20 на проби. Но няма нищо лошо в това някой да хаква. Виждаме обзървъра. Силити. И забелязва дропшипа. Тук имаме още един обзървър, който и той ще забележи дропшипа. А може би не. Въпросът е, че Марио знае, че дроп идва. Така или иначе. След като видя Starpod-а. И е сравнително добре подготвен за тези три вълчера без спид. Невероятен тайминг от страна на Марио. Как го изкара този обзорвър точно в подходящия момент. Виждаме канонка, което е озадачаващо. Особено на това място, поне да беше тука или тука. Доста е рано за такива екстри. Особено когато имаш 8 проби на експанда или по-малко и 12, 13, нещо такова. И имаш 5 гейта. Интересно. Виталис явно прави бараки, явно прави маринки и явно прави стим. Това би било доста силно в много случаи. Вероятно, включително този. Тъй като Марио е нуб и няма да знае как да се справи.
Аха, значи тези два гейта, които седат там от началото на играта, сега влизат в сила. Докато в същото време имаме нов дроп, който трепе проби. 4 за момента. Ами, според мен летали ще би, поради простата причина, че Марио направи доста озадачаващи неща. Сега спря дропа, разбира се, но няма да има абсолютно никакъв начин да се пази от тези легиони маринки, които в най-скоро време ще тръгнат към неговата база.